na živo. Така. Ето ги къде са войската. И така. Чакайте, о-хо-хо. Ето ги гълъбчетата, да видите как се опи. Така. Тък му кацна едно гълъбче, сега ще го видим. Чуш ли е, мой ли е? Така, юнаци, готови ли сте? Айде да видим сега. Майко, майко. Няма разделни хранения при бат Пешо. Всичко се показва. Карам и гълъбчето, казвам. Да видим, моля ли, не е ли. Така, тук е затваряне. Да може да отворя, да влезе. Така, айде и бача, айде. Помня тази с тебе. Двама, трима и бачи има тук, където развалят дисциплината. Така, гълъби няма. Да пуснем гълъбчето. Айде, моите момичи. Това щом ти пей. Я да видим. Айде, айде, айде. Ела. Така, ще го приберем и сега, колеги. Аз изчезвам. Стига за днеска. Чипа е екшън. Беше. Айде. Чао, чао.